Какво правиш, Зори? Събуждаш ли се? Събуждай се, трябва да папаш. Да. Айде, че ще ходим навънка, нещо какво хубаво слънчице има. Да, ало как ме разбираш. Ама че си гениче. Да, и очичките отваряш. Така, протегни се. Айде, чакай да те отвиеме, че да може да шаваш. Да. Така, протягай се, че трябва да станеш голяма. Така и прозявка. Браво! Да? Браво! Кой се е наспал? Толкова много време спане му удари. Айде, мърдай. Да, прозявка. Хубаво ли спинка? Да, толкова. Я да покажем и подаръка от тати. Тук има едно пещо същество. Луна с една крава. Така и си изпръцка. Браво! И пее. Слушай, бабо бахти от главата. Луничката пее ли ти? Да, така и си я гушнала. Браво! Айде, ставаш. Кой се напъва? Какво става? Кравичката пее. Карай, стига толкова. И се усмихна. Так ме хвана.